Щом кажа старт, поемате дълбоко въздух от стаята. Така, захапвате мущука хубаво с устни, като сте напълнили гърдите и издухвате по начина така. Рязко и до края. Така. В момента вашия екип се намира в кабинета по белодробни заболявания, който е към ДКЦ на многопрофилната болница Свети Пантелеймон. Обема на работа е както повечето подобни кабинети в другите диагностични центрове. Прием, преглед на пациенти с респираторни, с белодробни заболявания. Част от пациентите подлежат на диспансеризация с специфична досие, което се изготвя, тъй като те се нуждаят от непрекъснато инхалаторно лечение, което се осигурява по линията на Националната здравноосигурителна каса. Това са инхалаторните помпи за бронхиалната астма и за хроничната обструктивна белодробна болест и много разпространени заболявания, не само в България, в целия свят. Те подлежат на няколко пъти в годината контролни прегледи с съответни замервания на дихателната функция. Пред вас се намира и една апаратура, която е доста популярна в света. Използва се във всеки един съвременен белодробен кабинет, нарича се спирометрия. Самия метод, а спирографа е доста опростен на вид, но всъщност е доста сложен. В този малък уред е събран един софтуер, който замерва по определен начин основните функционални показатели на дишането на дихателната система и по този начин се прави някаква преценка няколко пъти в годината за контрола на инхалаторното лечение на хронично болните с тези заболявания, които споменах, бронхиалната астма и хроничната обструктивна белодробна болест. Друг обект на тези кабинети са острите респираторни заболявания, които са повече в зимните месеци и след отзвучаване на студените месеци тръгват често пъти вирусни инфекции, какъвто е периода сега, а те често пък се усложняват с вторични инфекции. Става въпрос за усложнение, за наличие на пневмонии. От този кабинет се насочват болните за хоспитализация в съответно вътрешно отделение към многопрофилната болница Свети Пантелеймон. Най-популярните заболявания, ако мога така да кажа, в момента това са пневмониите, бронхиектазиите, обострените астми вследствие на някакъв възпалителен тласък. Разбира се, голяма част от пациентите провеждат лечението си и в къщи със съответните контролни прегледи. Белодробната патология е така благодарна по отношение на това, че за нея има много образна диагностика. Ние използваме скенер, магнитно-ядрен резонанс в по-малка степен. Рентгена е почти задължителен за всеки един пациент. Имаме много възможности за друга диагностика. Това е инвазивна диагностика, бронхоскопията. Това е изследване на белия дроб с специфична оптична сонда, която оглежда отвътре самото бронхиално дърво и е в голяма помощ при диагностицирането на туморите на белия дроб и някои други заболявания, при които се поставя хистологична диагноза, т.е. взима се материал от бронхиалната система, този материал се изпраща в хистологични, цитологични лаборатории за поставяне в крайна сметка на диагнозата. Обект също на този кабинет при показания да се правят плеврални пункции на пациенти, които при един или друг случай на белодробни заболявания реагират с набиране на течност в плевралната кухина, която, за да бъде диагностицирана, трябва да бъде пунктирана, да се вземе определено количество от нея и да се изпрати в съответна цитологична, микробиологична и друга лаборатория. И така че доста обема на дейността в белодробните болести по отношение на диагностика, на терапия е интересен, доста богат и не се оплакваме от липса на работа. Доста пациенти ни посещават. Специално искам още веднъж да повторя, в болница Свети Пантелеймон, доста съвременна
болница с много добри битови условия за пациенти, за персонал, с изключително добра апаратура и тенденция, така и добро впечатление от страна на персонала е, че така, ръководството на болницата се старае непрекъснато да се инвестира в нова апаратура, което е така в полза както на нас лекарите, така и на пациентите.